Къде ли не сте ходили след излизането си от рая? Ходили сте там, онам. Ей, 1000 книги, ела да гледаш. Ела да гледаш и да вземеш поне 2-3 пакета. Два пакета земи. Не, един пакет. Това са книги за българите и за България, за такива като тебе, Шамшали. Ма аз много обичам да четем. Аз знам. Личи си. Взимай и долу и на Сливница за кари. Така. И сега ще ми помогне да кача малко книги на такова. Ето ги тубите. На какво? Това са вижте ги тубите. Много ви чисти туби. Чисти туби, да. Ако искаш може да откраднеш една. Една може да се... Добавя, но не са за вода. Не за вода. Да, добре. Открадни искам... една. Но две не кради. Така. Слушай, добре. Моля ти се. Така. Драги мили, мои съселени. Българи. Показвам ви 1000 книги българи за българи, които ще плъзнат като хлебарки в по цялата земя. Къде ли не сте ходили с излизането си от рая? Драги учителю, не бях ходил в Бълхария, обаче ето в Бълхария ходя и сега какво? Пощаджията Детлюб ще ти разнася книгите и ще ги подарява без пари. Моля ви, не купувайте книги на учили, не превръщайте учителя и учението му в стока. Това нещо се придобива безплатно, безсребърно. Моля ви, не купувайте книги на учителя, не превръщайте учителя в стока. Не превръщайте неговото учение в стока. Има тук да четете, знаеш колко. И до следващия месец ще излезе нова книга, в която ще получите нова информация. Само да ви покажа вече, да знаете, само ето сега ще ви покажа. Извинявайте тук, като го пак втора употреба, трета употреба, много употреба, да ви покажа само къде има, каче тук на втория етаж книги. Да ви покажа къде има съкровищницата. Съкровищницата, която всички ние ползваме. И ето, погледнете. Погледнете, бе! Погледнете, всичко това е добито с пари наши ударения. И плъзва, това са над 30 хиляди книги, повече, може би 35 хиляди книги, които са заминали по трасето. А това е Еди Шамшала, който е велик мошеник. Аз съм Едуард от М-комплект 33, най-големия четец. И четем много книги за капитала. И също за Ким Ир Сен Чин Чин. Тук се събираме такива, дето не сме добре. Значи, като ви някой... Такова не е добре. Ама толкова бяхме добре, щяхме да бъдем здрави. Нямаше да четеме книги за здравето и нямаше да се занимаваме с разни работи. Ето глупости, да продаваме чаркове, разни глупости и да подаряваме книги. Много ви благодаря, че четете. Моля ви се, пийте си за улита и се радвайте на това, че живееме. И въпреки, че сме избягали от рая, най-накрая, някога ще се върнем в рая. И какво ще правим в рая? Ще работиме. И какво ще работиме? Ще работиме на оня, дето е направил рая, дето е направил човешката душа, дето е направил човешкия дух. Той е, никой не го знае кой, викат му Господ. Обаче ние няма да се занимаваме с тази работа, да чепкаме живи и здрави. Пожелавам ви светъл ден. Книгите от днеска тръгнаха, вече няколко заминаха. И чао, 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 до следващия клип. Чао, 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 чао. И внимавайте, не купувайте учението му, не превръщайте учението му в стока. Малко по малко, каквото сте купили до сега, купили, спрете да купувате. Помагайте ни, за да може да ви зареждаме с книги и така. До следващия клип. Чао, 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 много ми е готино. Направо ви към, благодаря ти. Благодаря ти, слънце. Благодаря ти, учителю. До следващия път. Чао.